С това REST API искаме да видим реално в практиката какво правят Java backend програмистите. Или като цяло дори да не са само backend програмисти, обикновено в реалните проекти много рядко се ползва Time Leaf, по-често се ползва backend на Java с някакъв фронтенд фреймворк, да речем. И дори да сте full stack програмист, нали, вие ще пишете бекенд на Java и фронтенд на React, Angular, Vue или нещо друго. И това, което ще правите, нали, като бекенд, е именно REST API. И днес ще си поговорим за това, за да видите реално как изглеждат нещата. И освен това ще видите ползите от това да може да работим с REST API, защото както и в нашите проекти, които са с TimeLeaf, понякога се налага да ползваме интеграции с външни системи, които се случват именно с API. Така че едно по едно ще разгледаме какво е API, какво е REST, какво е JSON и вече практически ще видим някакви примери, използвайки всички тези неща. Така, първо какво е API? Application Programming Interface. И това е нещо, което играе ролята на посредник между потребители и предоставени ресурси. И тук ни е дадена една картинка, която е един от сценариите, за които ни е полезно да имаме API. Чакайте да оголемя. Така. Значи много често големите проекти си имат уеб версия и отделно си имат и мобилно приложение. Както са, например, Facebook, ChatGPT и много други. Идеята е, че те нямат две коренно различни програми за мобилното и за уеб приложението. Те ползват един и същи споделен API, т.е. бекенда, основната логика, връзка с базата данни, всичките тези сервиси и контролери, са споделени. Те са общи и са едни и същи и за web частта, и за мобилното приложение. И вече имаме web приложение и мобилно приложение, като и двете консумират един и същи API, един и същи backend, което спестява доста ресурси, защото една голяма част от приложението е това, което е бекенда. Така че ние го пишем веднъж и вече го използваме в различни среди. И това е една много честа причина да искаме да пишем ние API. Но не единствената. Друга честа причина е, че ние когато правим едно приложение, много често ползваме външни системи. Или искаме нашето приложение, което правим, да се ползва от други системи. И тук най-простичък пример е когато имаме някакъв електронен магазин, където имаме плащане с карта. Тези плащания с карта се случват използвайки API, който е на система, която обработва плащания. Примерно Stripe. Клиента идва на нашия сайт, добавя си неща в кошницата, цъква чекаут и като стигне до момента да плати, вече ние правим един API request към Stripe, където казваме само: ето този клиент трябва да ни плати ето тази сума, и Stripe ни връща, вече започва една комуникация, която е между клиента и Stripe, за която най-често или има някакъв интерфейс, който изглежда, че е от нашия сайт, или директно си го пренасочва към някаква друга страница, която се вижда, че не е на нашия сайт. Страница, която е на доставчика за плащане. Клиента си прави плащането и Stripe ни връща като отговор дали клиента е платил успешно или не. Тоест ние като сайт изобщо нямаме идея какви са данните за плащане на клиента. Банкова карта и така нататък. Това изобщо не минава през нашия сайт и ние не искаме да минава. Нас това, което ни интересува, е ние да знаем, че сме казали на Stripe клиента трябва да плати хикс пари и Stripe да ни върне, клиента плати хикс пари. Това не е достатъчно. И това е някаква комуникация, която се случва с API между две отделни системи. И в днешно време много често, голяма част от сайтовете, които ползвате, имат някаква такава API комуникация, която е между различни услуги. Дори
Сега това не съм го тествал. Сега ще видим. Дори ако отворя синоптик, подозирам, че той ползва някаква външна система, която му дава информация за времето, тъй като има доста такива. О, да, ще тук някакви интеграции с Facebook има. Unsupported get request, понеже не съм се логнал във Facebook, но ако се бях логнал във Facebook, най-вероятно ще да им пратят някаква информация. Ще си отварям времето. Уха, тук някакви неща и с Amazon ли бе? Добре, те са се навързали с всички такива, които купуват данни. Ето тук примерно взимат някакви новини, които са от АБВ. А това е респонса. А реквеста е... Цък, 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 цък. Така, това е синоптик. Тук си имат Google Analytics, това е окей. Тук имат рекламната система на Amazon. Пак рекламната система на Amazon. Пак. Пак някакви реклами. Аз искам да видя реклами, реклами. А, ето това може би. Не, това са пак някакви рекламни истории. Но това, което аз подозирам, е, че тези имат времето от някаква външна услуга, която реално това прави. Има API, които ти дават времето. Прогноза за времето. И може и ние да си направим такъв сайт, който дава прогноза за времето за всякакви региони, които му въведеме. А може би нещо е такова ли? Не, не е такова. Ами, тук не успявам да го намеря откъде го взимат, но подозирам, че взимат самата прогноза от някъде, но имат прекалено много реквести тук навързани. Но да, общо взето виждате един такъв простичък сайт, който е за прогнозите за времето, колко много външни интеграции има, които се случват с някакъв API. Т.е. Синоптик си говори с ABV, което си е пак тяхно. Тук си има интеграция с Google Analytics, с на Amazon и тук са с разни рекламки. Услуги, които са за реклами. Ай, това не знам какво е между другото. Е нещо за тракване, но за реклами пак. Да. Да, но общо взето и тези неща с рекламите, те също са от външни услуги. Нали, всички тия секции, които имаме с реклами, ето това примерно някаква реклама. Ние тук имаме някакъв API, който казва каква реклама точно да ни покаже. Нали, сега на мен ми показва реклами за казино, на някой друг ще му показва някакви други реклами, по-релевантни за него. И всичко това се случва с API. Така че общо взето в почти всеки съвременен уебсайт се използва някаква такава комуникация. Така, аз тук съм дал някакви примерчета в презентацията, но ние общо взето разгледахме, аз ви казах за Stripe, което е за плащанията. Ето те си имат тук документация, всичко е описано, който иска може да си поиграе да тества някакви неща. Разбира се, те си предлагат Sandbox, т.е. може да си направите интеграция за плащане, напълно работеща, без да работи с реални пари. Нали, с такива измислени пари, колкото да упражните технически нещата. Така че на който му е интересно, това може да си го направи. Ето тук има такива за прогноза за времето. Както ви казах, че подозирам, че синоптик ползват, но тук трябва да си направим акаунт и имате безплатно до колко реквеста бяха. Ето, 1000. 1000 на ден. И после тук са ви дали някаква цена за реквест. И това вече тук е на Facebook. За някакви интеграции с Facebook се ползва Graph API, което ние го видяхме и тук в синоптик реално се ползваше.
тук гра Фейсбук, а обаче аз понеже не съм се логнал, може би за това или може би просто има счупена интеграцията в момента. Може би да второто, да. Няма значение, но това са някакви реални примерчета как изглежда API и какво може да се прави с тях. Просто за да се ориентирате. Хубавото е, че ние сме си пускали през кърл и get request и post request. Нали? Така че имате идея какво е get и post request. Защото работата с API изисква това да го знаем. Добре, тук някакви въпроси или коментари? За сега няма. Добре, да видим какво е REST, без да задълбаваме много в детайли. REST API е набор от архитектурни правила. Нещо като solid принципи. И общо взето това е много се е наложило, т.е. повече дори от solid, бих казал. Нали? Идеята е, че ние почти всички API, които съществуват, са REST. Или поне тези, които ние искаме да правим като web програмисти, най-вероятно ще бъдат REST. И тук съм сложил две основни правила, които са за REST. Едното е, че ползват HTTP протокола, като HTTP, тук разбира се, може да е с S накрая. И всъщност в последно време се ползва този с S, който дава по-голяма сигурност, но това става с някакъв сертификат. Но принципът е на HTTP. И освен това са stateless, което означава, че отделните реквести не пазят информация от предишния реквест. И съответно, за да може да помним информация от един реквест към друг, се ползват сесии или кукита. Тоест, навсякъде, където трябва да се логнем или имаме пазарска количка или искаме да имаме някаква връзка между отварянето на една веб страница и отварянето на следваща, трябва да се ползват сесия или кукита. Но самия REST API по дефиниция и по начин на работа, т.е. stateless, т.е. самия API не знае кой се обръща към него и какво е правил на предходните стъпки. Така трябва да са ни проектирани и нашите API. Тази информация се взима от сесия или от кукита. Тук няма да задълбавам много в теория за това какво е REST. Само споменавам тези интересни моменти. И следващото интересно нещо, понеже ние ще искаме да работим с някакви съществуващи API, е от гледна точка на security. Най-често, когато ние искаме да правим интеграция с някакъв API, ще се наложи да разгледаме и сигурността на този API. За да може да го ползваме, ще трябва по някакъв начин да се авторизираме, да кажем кои сме. И тук съм сложил двата най-популярни начина. Basic Out, което е с юзер и парола, и OAuth 2. Като тук има една картинчица, която ни показва как работи Basic Out. То е горе-долу принципа, който ние виждаме при нас в Spring Security-то. Ако опитаме да направим един GET request и не сме се авторизирали, ще ни върне 401, unauthorized. Ако опитаме да направим същия request, обаче вече имаме, ето тук забележете, basic и тук някакъв такъв странен код, който е генериран, вече ще ни върне ОК, нали, ще ни върне самата информация. Общо взето идеята е, че трябва да има някакъв начин на авторизация и тази авторизация в част от случаите се случва с така наречения basic out, който изисква да добавиме в хедъра, е това authenticate basic, и authorization basic и след това един код, който е тук може би ако цъкнем ще ни покаже base64 encryption на username и парола. Дай тук ни показва
Base64 е някакъв начин за енкодване. Ние подаваме примерно user demo, две точки е тази парола, и то като мине през Base64 се получава ето това. Това Base64 може да си го представите и като bcrypt-а, който ние ползваме за паролите. Само, че тук подаваме user две точки парола. Минаваме го през Base64 и то ни генерира едно такова. И ние съответно в request-а подаваме директно ето това, което съдържа в себе си и юзера и паролов. Сега ние ако го вземем това и кажем Base64 decrypt, би трябвало да може да го видим на обратно. Да видим от какво се състои това. Ето ми тук демо и паролата. Това е за разлика от криптирането, което ползваме при bcrypt. При bcrypt не може да го постигнем това. Дори да вземете от базата данни това, което е паролата и да пробвате да декодирате, няма да можете. Но тук идеята е друга. Тук целта ни не е да имаме такова ниво на сигурност. По-скоро идеята е чисто технически, че когато пускаме request, искаме да работиме с едно нещо, което изглежда ето така, а не с нещо, което изглежда ето така, user две точки парола. Това е по-простичкият вариант, с basic out. Това, което последните години, и то вече доста години, 5-10 се налага, е така нареченото OAuth 2, което е по-сложен процес на авторизиране. И тук е даден един пример. Общо взето имаме един authorization сервер, който се грижи за това да се логваме и ние първо казваме, че искаме да се аутентикейтнем. Прави се проверка в базата данни, дали ние имаме подходящите юзерни или парола. Ако ги имаме, ни връща един токен и ние вече използвайки този токен можем да правим реквести. С OAuth 2 нещата са малко по-сложни и общо взето на доста места, където има API, публично достъпни API, трябва да работим с OAuth 2. Но сега за целите на нашето упражнение ще избера такива API, които не изискват никакъв authentication. Но това, което е важно да знаете, че когато правим реквести, security-то, тези начини за авторизиране са важна част. Нещо, за което трябва да имаме предвид. Но общо, вие като го направите по 2-3 пъти с всяко от тези, и вече ще може свободно да си комуникирате с всякакви API. Така, следващото нещо е да видим този JSON формат. Ние за него сме си говорили накратко, тук съм извадил малко и теоретична информация. Това общо взето е универсален формат за обмяна на данни. Той доста се е наложил и се ползва базиране на JavaScript синтаксиса, но само като синтаксис. Иначе реално всички езици и технологии могат да си комуникират с JSON. Идеята е, че той позволява много лесно да си комуникират. Примерно, ние правим едно приложение на Java, което е REST и връща JSON, и някой друг прави приложение, което е на .NET, на PHP, на Ruby on Rails, няма значение, което консумира нашия JSON. И JSON е, понеже е универсален, нито ние се интересуваме, че другото приложение е на някаква друга технология, нито те се интересуват, че ние сме го правили на Java. Това, което в крайна нещото, с което си комуникират всички системи универсално, е JSON. Така че JSON е доста универсален. Ако връщаме JSON, всеки ще може да ползва нашите неща. И съответно, много голяма част от API-те, които съществуват, връщат JSON. Едно време са се ползвали и някакви XML-и. Вместо JSON, XML, но тук последните години доста се налага JSON-а.
Тук е официалната документация на JSON. Тук има един линк, който ви помага, ако вземете един грозен JSON, да, малко да ви го форматира, така че той е по-красив. След малко може да го ползваме. Така, и JSON общо взето си има property, две точки стойност. Property, две точки стойност, изборени с запетая. Като вече може да има и някаква по-сложна иерархия. Ето, ако погледнем тук в дясно, това е от Facebook. Имаме, това най-вероятно е Facebook страница на Coca-Cola. И тук има, да речем, cover е някакъв по-сложен обект. Нали? Тук имаме композиция. Facebook страницата съдържа cover снимка, която сама по себе си е обект, който има различни пропартита, различни характеристики. И това изглежда по този начин. Добре. До тук някакви въпроси или коментари? Добре, това беше по-суховатата теоретична част. Сега да видим някакви практични неща. Тук съм извадил два линка, които ни дават някакви RESTful API. Едното е restfulapi.dev. Това го намерих сега на живото. И то ни дава възможност с образователни цели да си пускаме някакви реквести. И ми изглежда, че работи и е доста приятно. Например, ето тук са ни, нали, endpoint-ите, които имаме тук. List of all objects. Цъкаме го и то ни дава request. Ето го. Така. И сега, понеже това е get request, ние get request-ите може да ги изпълняваме директно в браузъра. Ето, копирам си го, цъквам и то ми връща респонс някакъв. Показвам и какви обекти има. Сега с този респонс мога да го взема и да си го прекарам през това, което ще го направи малко по-подреден и красив. Ето така. Ето така. Мога ли така да направя? Супер, да. Ето така. И тук виждаме. Първи обект си има име и датата вече сама по себе си е някакъв друг обект. Ето тук е датата, е null, пример. Това са телефони ли са това? iPhone 11. Да. Това ни връща информация за някакви телефони. Ай, така може някой да си скриваме. И това съответно е JSON. Ето това е един елемент от JSON. Така, сега ако се върнем тук, тук можем обекти по ID и ние съответно може да кажем какво сме казали тук. От кое до кое ID. Ето това е по-интересно. Single object. Нали, казваме object с наклонена 7 и това ни връща информация само за ID 7. Ато и тук има доста повече данни. Дейтата има година, цена, CPU, модел, хард диск. А това вече е MacBook. Да. Значи освен телефони има и компютри. Така, сега има и пост реквести. Какво прави това пост реквест? Оле, ще добавим ли нещо? Айде, ще опитаме да добавим. Така, само да запомниме. Тук сме стигнали до ID 13. Сега ще опитаме да добавим, за да видим дали ще станат 14. Добре. Тук може ли някой от вас да даде идея как да изпълна този пост реквест? Постман, може би? Добре, постман е една добра опция. Я да видим. Имам ли постман? Имам. Добре, сега ще опитам с постман. А след това, ако не е постман, имаме ли други начини? През терминал? През терминал. Което за Windows потребителите като мен е CMD. Добре, да опитаме първо през Postman. New, HTTP. Цъквам тук това. Цъквам тук Post.
И сега, ето тук на body, аз мога да му подам row и тук в формат избирам JSON. Така, и тук те са ми подали този формат. И аз обаче тук ще дам. Какво ще дам? Аз какво е? Дел. Дел. Нещо си. Какво си ти? Дел. Нещо си. Примерно. Така. Цена. Моя мак толкова ефтин ли е? Това ще го сложа по-скъпо. i9. Така. Примерно е така. Я да видим. Send. Оле-ле, това ни връща 200 окей. Тоест, реквестът ни е минал успешно. Я да видим сега, ако дойдеме. Тук бяха 13 обекта. И пак са си 13 обекта. Смисъл, това, че то прави, че ни връща 200 окей, означава, че е приел нашия реквест. Но естествено не означава, те не са длъжни да го запишат в базата данни. Нали? Това е един контролер, който просто връща 200 ОК. Може би проверява формата. Я да видим тук, ако му пратим някакъв невалиден JSON формат. Хайде де. А то даже тук. Постман не ми позволява да щупа формата. Ех, това постман. Хайде. Горе на другото няма А, поле. чакай, да, вярно. Аз на грешното място ком, да. Мерси. Така, ето само щупих формата. Я да видим. А, ето сами дава bad request. Така, нали? Bad request означава, че данните, които пращаме, не са валидни. Bad request. Лош request правим. Така че, това е някакъв много примитивен вариант да правиме заявки. Хубавото е, че тук няма никакво security и става доста лесно. Нали, видяхте, избираме си request, слагаме в браузъра и работи. Сега другия ресурс, който намерих, това може би, на който му е интересно, после ще може да си поиграете с това. Тук има едно GitHub репозитори, което е събрало public APIs, които са доста. Доста. Това са темите, които има. И вече по всяка тема има много. Ето, пример ще дам на development. И тук това всичкото са някакви реквести. И на мен това, което ми харесва, е, че си има ета колонка out, която казва какво искаме за авторизация. Нали? Може да е API key, а може да е OAuth. Съответно, аз тия, които са с някакъв authorization, в момента няма да ги тествам, защото ще ни отнеме повече време. Ще си избера само такива, които тук са null. Така че ако искате, изберете си нещо, да видим тук какво прави, това. Има нещо интересно. Building a mock REST API endpoint in seconds. Това не ми е интересно. Find random activities to fight boredom. Тук са по-скоро някакви полезни неща, като гледам. Да, тук има доста полезни неща. Си изберем нещо, което е по-развлекателно, може би. Примерно има животни. Има entertainment. О, ето, в entertainment няма никакъв authorization. Ето, има Chuck Norris. Дава ни Chuck Norris jokes, corporate buzzwords, FFA database, meme, useless but true facts. Тук всички неща са безполезни. Добре, да речем ето това. Useless but true facts. Да видим. Random useless facts. Така, и тук има някакви API реквести.
Как ни е? Момент само да видя. Може би не има много добра документацията, но подозирам, че ако ползвам основния URL и му добавя ето това, ще ми върне ето. Уха, какво стана? Цъкнах без да искам. Така, ще ми върне Random Fact. Walt Disney was afraid of mice. Да, забава. Ето така. You are born with 300 bones, but by the time you are an adult, you will only have 206. Ле. Е, това вече е забавно. Добре, но ние, разбира се, с такива неща може да си играем. Но това, което искам да видим, е как всъщност ние да си направим Spring Boot приложение, което прави интеграция с някакъв такъв API. Искате ли да потърсим някакъв по-интересен и смислен API или е достатъчно да ни връща някакви рандом факти? В рандом фактите това, което не ми харесва, е, че няма никакъв параметър, който мога да задам. Има today. Да. Може само да дам today, което ще ми връща винаги едно и също. Нали, днешния рандом факт. Той е така ли беше? Да. Сега да го извикам 10 пъти, то ми дава едно и също. Пък рандом ми дава всеки път някакъв произволен. По-скоро ми се иска да има някой, който поне нещо, някакъв реквест мога да му дам. Уха, ето това е интересно. Carbon Footprint. Open Energy Data. Е, това са някакви забавни неща. Green Power Index for Germany. Е, добре, за Germany не иска. Но... Това не знам какво е. Ама това калкулира и валидира Carbon Footprint. Аха, т.е. аз ще му подам някакви неща и той ще ми каже колко карбон генерирам. Добре, я да видим, това може би е по-простичко. Уха. Уха. Апикай. Така. Ето тук имам dataset. Name of dataset. Я да видим какви са опциите за dataset-ове. Имаме examples. CO2 емисии от тази дата до еди коя си дата. Добре. Друго, какво имаме? Може да ги сортира. Добре. Това не е лошо. Има дати. Я да видим това, какво ще ни даде. Бам. Total 24. В каквато и да е мерна единица. Я да видим, това е за 1 януари. Я да го видим за... колко актуални данни има това. За вчера, нали има. То пак 24. Може би трябва тук нещо да гледам. Ето тук CO емисии. Я да видим това е. Това тук мога да си игра цял ден. Нещо не правя както трябва. Тук това пак си стои толкова. Може би, защото съм дал лимит 4. Явно не си лимит 4. Опа! Добре. Добре, ето. Добре, това пък ми е прекалено сложно. аз какво бях гледал? Само да видя аз какво бях. Преснал не е проблем.
сайт, дето форматира да го прекараме, защото те не мога да се ориентирам какво гледам. Да, да, по принцип е добре през онзи да го прекараме. Аха, да, за домейните, да, ще го направим за домейните. Иначе да, може да вземеме къде ми отидоха тия новото данни. Както то показва цел 2 емисии, това е от 17 в 23.55 до 18, това е за този 1 час, 58, каквато и да е меранта единица. И това е в ерия DK1. В DK2 за същия час са 65. Да, и това вече пък е за друг интервал. Не знам, що така ги правят. Интервалът 1 час, пък през 5 минути. Но няма лошо да е, да. Това показват тези. Но аз това, с което си бях играл, и мисля, че хем има някакви параметри. Това. Регистър Domain Name Search. Ето това мисля, че ми върши идеална работа. Тук малко да позатворя само. Така. Това е на принципа. Въвеждаме някакъв домейн и то ни дава информация за домейн. Да, MotherFNG. И сега тук аз ползвам API-а, нали? И то ми връща... Връща ми е това. Но тук ми е показал как изглежда. Тук ако дам домейн Facebook, ще ми изкара това супер много информация за Facebook. Сега аз обаче тук ако дам MotherFNG, е, така ще ми даде някаква по-малко информация. И общо взето какво ще ми каже? Country.bg is dead false. И тук някакъв A record сочи към това IP. Name серверите сочат към това. Нали, някаква информация за домейните. Не е нужно да я разбираме. Това, което ни е важно, е, че тук може да подаваме различен параметър. И ние сега искаме да направим един наше приложение, което изглежда ето така. Има една форма, цъкаме един бутон и то връща request. Само че аз сега ще се фокусирам само върху бекенд частта, т.е. няма да правя time leave frontend на първо време. Ще направя чист бекенд, защото искаме да видим днеска REST API. Така че сега ще стартим един чист бекенд проект, така, на който само ще му дам web, Spring Web и друго май не ми трябва. Няма да правя база данни, друго няма да правя за сега. Да. И тук ще направя API demo. Така, я да го правя. Демо.
стартирам си проекта и примерно тук директно си правя. Така, директно си правя пакет контролер. И в него си правя Domain API Controller. Domain API Controller. Така, и понеже правим REST, тук си правя REST Controller. Не Controller, а REST Controller. Ние в началото правихме един-два пъти такъв контролер. Идеята е, че тук това, което връщаме е JSON, а не TimeLeaf. И сега тук си правя един Get Mapping и прямо си правя API Domain. Domain info. Просто Domain. Просто Domain не е достатъчно. И тук си правя public string get domain info. Примерно. И за да подхода, който ще ползвам, един простичък подход за request, и ще ползвам REST template. REST template ми позволява да правя такива реквести. Реквести към някакви външни API. И тук сега искам да си направим URL, който ще извиквам, като в случая. Аз това, ако го извикам без домейн, може би няма да върне нищо. Да. Трябва защото да имам домейн. Ами, върна. Върна. Може би си имат някакъв дефолтен тук. Но окей, аз искам на първо време да извикам ето това само. С ABBBG. Нали? И ще искам да видя, че то ми връща е тази информация, която я получавам. Тук искам да я връщам моето приложение. Тоест, аз се обръщам към този API, той ми дава информацията и аз я показвам на моите потребители. Казвам, вижте колко съм умен, аз имам цялата тази информация. Без трябва да има никаква база данни и нищо. Така. Само тук да видя, имам си това и след това си ползвам REST template get object и ми го връща директно като стринг. И си правя REST template get object URL, към който се обръщам и към какво искам да го мапна, в случая просто към string, и връщам string. Така, това е всичко, което имам. Да видим. Супер простичко приложение. Само да видя формата, който ми връща. Домен. Да, това ще е добро. Нещо работи на 80-80. И го спрем. Така. Така, значи създаваме си REST template, обект, и извикваме get for. Ах, много тъжно. Общо ето този метод, нали? Му казваме, че искаме да изпълним get request към този URL и резултата, който ни връща, искаме да ни го върне като string. След това може да опитаме да ни го върне като DTO. Това ще бъде интересно упражнение. Така, сега най-накрая стартира и сега тук ще кажа localhost
83 наклона API domain. Май го кръстих. И ето, имаме нашата информация. И естествено, ние не бихме върнали само това. Нали? Ние най-вероятно ще направим е така. Call site.no Check this info. Пример. Все пак нещо да си брандираме, тук да си сложим нещо наше. И ето тук вижда се това нещо наше брандирано и вече тук самата информация, която искаме да покажем. Добре. Тук някакви въпроси или коментари ли е? Освен това, което сме написали в getMapping, в този метод, другото имаше ли, което бяхме направили? Или само с тези трите реда, четирите реда работи? Само с тези редове работи. В смисъл, дали бях направил нещо, което съм изтрил ли, питаш? Не, дали не трябваш нещо друго, защото нещо... За сега не, това е някаква много минималистична версия. Нали, сега, тук лошото е, че ние винаги подаваме ABVBG. Сега това, което ние бихме очаквали, е тук да имаме един request param, който примерно ще го дадем да бъде... ние имаме domain, значи може да е name. Domain name. И може да дадем default value, това вече да е ABVBG. А пък ние да му дадем, да дадем възможност на потребителя да въведе някакво име. Ето така, вече все пак да има някакъв смисъл от нашето приложение. Така и вече го извикаме с това име и тук check this info for, примерно, сега ще кажа name и... и тогава ще дава резултата. Така. Така и сега domain name. Така. Сега аз го правя за да бъде REST, но иначе ако искаме, ние можем да си го направим да е обикновен контролер и да има една форма, в която въвеждаме името на домейна и това, което ни връща да изглежда не като JSON, а като нещо по-смислено. Facebook. Бам, ето. Тук нещо не ми е харесало новия ред, но общо взето показва го това. То всъщност къв нов ред, като не би трябвало да може. Така, и тук вече може да си пишеме всякакви домейни. Кажете някакъв примерен домейн. Serial.com ли е? Да, има супер много записи. Те не са точно за VBOX Serial обаче. Това не е .com. А .com е. Русский YouTube.
тези популярните има фентази. Това е опасно. Не ми няма да го отварям. Но има такъв домен. Някой си го е купил. Ето, тук на 10 януари си го е апдейтно. Country now. Да. Добре. Така, и си има някакво супер простичко приложение, което хем връща JSON, хем комуникира с някаква външна система. Сега това, което може да е интересно тук, е да връщаме не string, а да пробваме да връщаме DTO, за да си структурираме малко информацията. Сега как би изглеждало това? Да, да погледнем нещо по-простичко. Така. Значи ние виждаме, че това, което ни се връща, да си го направим още по-красивичко, да видим какъв му е формата и съответно такова DTO трябва да си направим. Показвам ти. Така. Значи как трябва да ни изглежда DTO-то? Първо да имаме domains. Вътре в тези domains трябва да имаме ето това. В него трябва да имаме A, NS, цъка-цъка и тези надолу. Добре. Но първо трябва да имаме масив от домейни. Оставим за второ ниво, да го пробваме заедно. Я да се върнем тук с тия простичките. Entertainment секцията. Ние кой бяхме? Random useless facts. Нали така беше? Така и сега. Се малко random useless facts. Чудесно, това си има ID и какво друго има. Сега ще си направим едно DTO за това, защото то е достатъчно просто. Плоска структура, ето. Това е най-просто възможно DTO. Значи искаме едно DTO, което има тези поленца. ID, text, source, source URL, language, permalink. Чиста работа. И съответно ще си направим друг request, който да работи с него. Значи тук си правим DTO. И тук сега си правим random fun fact DTO. И тук си правим тези полета. ID-то, тук обръщаме внимание, че ID-то не е число, това е UUID. Аз ще напиша, може би сами ще напиша UUID, да видя. Наистина ли е UUID. ID. String text. Source URL това би трябвало и така да се ориентирам. Language и permalink. Така, ето това ми е DTO-то. Така,
и сега си правим един метод getMapping, който е аз тук си го направих това да е domain controller. Добре, правя си друг контролер, който е entertainment controller. И е REST controller и тук си правя getMapping API fun fact, една дума. Random fun fact. Ние тук нямаме нужда от параметри. Така че директно URL-а, който взимам, винаги е този. Така, правя си REST template. И сега си правя random fun fact DTO, което присвоява REST template get object, тук му казвам URL, обаче URL ми го дай и го преобразувай в random fun fact клас. И сега вече този random fun fact, аз ако искам, мога да си го ретърна и JSON-а ще го направи да изглежда по същия начин, както изглежда тук. Но вече разликата е, че аз ако искам, примерно, мога да върна това get как беше самата шега. Самия fun fact, source URL. Текст е това, което ми е интересно. Get text, примерно. Ще го направя така, да ми връща само fun fact. Я да видим сега. UUID, значи не си UUID, добре, значи си string, аз си мисля, че си UUID, ти си string, правда, string, трябва да махам, string. Нов опит. Изкараме някакъв фън факт. Ето, цък, друг фън факт. Ето, цък, да. Така, и сега вече ние може да си играме тук с респонса. И примерно, ако не искаме само фън факта, нали, ние може да изкараме например фън факта с неговото ID плюс тук трябва да има някакъв интервал, е така, нали. Идеята е, че ние вече от това DTO имаме контрол да взимаме което поленце си искаме, така че не сме задължени да връщаме нещо грозно, което е не че е грозно, да е
неразбираемо за повечето потребители, като JSON. Можем да връщаме което си искаме по ленце или комбинация от по ленце, или вече да ги обработваме. Сега тук всичките са някакви стрингове, но много често, нали, има някакви числа, може да правим разни изчисления с тях, преобразувания и така нататък. И така, виждаме и още една полза за DTO-тата. Общо взето DTO-тата много се ползват, когато работиме с такива API-та. Когато четем нещо или когато връщаме респонс, пак имаме същата ситуация. Ние не искаме да върнем цялото entity с цялата информация от нашата база данни, искаме да върнем само определена част, която искаме да е публично достъпна, примерно. И тогава пак ползваме DTO. Добре. Тук някакви въпроси или коментари? Значи в общи линии тук работим с данни, които идват от как сказа? От API. От API-то. Да. И ние само ги вземаме и ги визуализираме. Да. Това е много простичък пример, но разбира се, ние може да вкараме всички неща, които до тук сме учили. Може да ги вкарваме в наша база данни. Може да направим една форма. Да. Това, което беше тук с Domain API-то. Нали, това тук да не е така с request парама, да идва от една форма това, което се въвежда домейна. И вече да го правим. Мен идеята ми беше, че ние нямаме контрол над данните, ние работим с това, което идва. То ние имаме контрол, можем да вземаме от тях, каквото си искаме. Да. Но не контролираме процеса вътре. Това е външна система. Идеята е, че ние пускаме заявка и казваме, дай ми еди каква си информация и те ни дават. А вече ние как ще я представим на потребителя изцяло в наш контрол, нали? Тук аз, това е някакъв стринг, мога да взема първите 100 символа, нали? Мога да добавя нещо, да махна. И общо заето много често това се случва. Аз ако дойдем тук на този сайт най-вероятно пуска един request към API, което казва за град Враца, България. Върни ми прогноза за времето. И то му връща разни такива числа. И вече те си имат своя дизайн, който ги визуализира и е тия, нали, иконки и такива неща. В зависимост от това какво е времето, решават каква иконка да сложат, примерно. Но теоретично, ако искат, могат винаги да показват с 2 градуса повече или по-малко. Нали? А тези, като информация, тези API-та, смисъл, платени ли са? Ако Синоптик ползват API, те най-вероятно плащат някакви пари, защото всички такива API-та, които са за времето, примерно ти дават хикс на брой, някакъв ограничен брой, 100, 1000, реквеста безплатно и вече след това са платени. Пак аз подозирам, че Синоптик го отварят над 1000 човека на ден. Плюс това ти, за да заредиш тази страница, най-вероятно правиш няколко реквеста. Да. И ти ги правиш примерно, то зависи какво ти връща API-то, но може би си имат един реквест за тук по часове, един за уикенд, един за 5 дневна, един за 14 дневна и един за в момента. Значи правят 5 реквеста примерно. Защото тук страницата презарежда. Добре. Презарежда. Добре, някакви други въпроси или коментари? Данните, които вземаме чрез API-то, винаги са с REST template ли ги обработваме? Или това е някаква бърза версия? Да, това е добър въпрос. REST template е един от вариантите. Сега аз в презентацията тук съм ви дал и други варианти.
Напоследък, т.е. REST Template е нещо доста популярно, а обаче тук в по-новите версии на Spring Boot излезе Web Client, което е алтернатива на REST Template, по-новия REST Template, който обаче работи асинхронно и за да не ви ангажирам и с разговори за асинхронни реквести и комуникация, реших да покажа REST Template. Той е по-простичкия. Иначе друг вариант е и Faint Client, той също доста се ползва. Може би това са по-популярните, но има и други. Но, да, има различни начини, по които може да пускаме реквести към API. А по принцип как се разбира и може да се разбере, когато даден сайт примерно използва API? Да, ето като се отвори в Inspect и дадем на Network, тук е хубаво да се филтрират ето тези, които са XHR. И то ни показва всички реквести, които се случват, за да се изпълни тази страница. Това е нещо, което не може да се скрие. В смисъл, ако ползваш API, тук не можеш да го скриеш. Може да го замаскираш, като си направиш някакво твое API и се правиш, че се обръщаш към него, нали? Но със сигурност се виждат всички реквести, които се случват, за да зареди тази страница. Или поне аз не знам как да се крият реквести тук. Така че това може е тук да се вижда. А това всичкото са някакви реквести, които се правят. Това е един сайт, който няма реклами и очаквам да изглежда по-простичко. Network таба. Ето, те си правят един реквест към тяхното. Data стража. .json и той им връща ето един JSON. Това е, защото те си ползват нали, тяхното приложение си има backend част и frontend част. И даже ние дали има някакъв authorization, ние това също можем да го проверим. Тук се вижда, че примерно е в Amazon сервер, но на нас са интересни хедерите. Git request. Да видим дали има някакви хедери. Вижте, я да пробваме така просто. Ето. Да, значи. Достъпни се. И примерно, ако цъкна нещо, парламентарни групи, примерно, това ще ми, това изпълнява. Кой е квест изпълнява? По-конкретно да дам. Цъкваме една произволна парламентарна група и ето то ми дава е такъв един реквест, който изпълнявам. Това може би е номера на Народното събрание, тиренце, номера на партията. Я да ви мога ли да научкам. Ето и в 48-то Народно събрание пак я е имал тая партия. Сега ако дам 43-то, най-вероятно тая партия не я е имал. Така че да, ако искате да гледате какви реквести се случват, тук си отваряте SF12 Network таба и си следите реквестите. Други въпроси или коментари? Ние
правим все пак нещо практическо. Ми се иска да ви дам вие да пробвате. Сега ще ви дам ето така. Примерен код. За по-бързичко. Да имате някакъв примерен код. Ще ви пусна и значи вие виждате в кода реквестите, които аз правя, но ще ви пусна и ето това с публичните API, да може, ако искате да си експериментирате с някакъв друг public API, като на този етап се разбираме да ползваме такива, които са без authentication. Но изберете си някой API от тук и направете някакъв request, ползвайки REST template-а и да връщате резултат. На първо време може да си го връщате като JSON, т.е. директно string, както беше варианта с... аз пуснах само random fun fact. Добре, ще пусна и другия вариант. С домейна, където връщаме string. Но пробвайте и вие, харесайте си някой сайт, да видим. Получавате си при вас нещата. Сега пък но. Значи още по-зле. Това го вади. Да, иначе може да го направим на string, тук Александър предлага, и да видим дали ще го хване. Добре. И с Иван, а там го пише по същия начин, мисля. Бяха две малки, ама в смисъл е така беше, ама. Да го направя както? Да, да, да го пробваме е така, да. Да, е така да го видим и сега тук като е string, би трябва да си го хване като string, ако го хване true или false, може да го върнем на boolean. Пак но. А то презареди ли ти това, при тебе много бързо стартира? Да, да. Пак но, бре. Мин сен, но го хвърна с малка букмак, буквиката е, може би ще го хване. Възможно ли от това да се чуя сам? Защото стринга остава null. Да. Има нещо, което не е... А я да го видим пак там при... в оригиналния респонс. Само секунда. Is even и има at и има is even. И ти гледаш at. А я да видя ти какво връщаш. А контролера ти как изглежда? Да. Тук като е... Всъщност да, то си е само и сива, няма get или нещо за, за да го получа. Да. Да, мисля, не виждам къде е проблема. Хубавото е, че поне рекламата е взима. Да, да. Да. Основната функционалност е няма, ама. Да. Да. И нещо изпускаме тук, което сега не виждам, но... Да. Добре. Окей, някой нещо последно да иска да се похвали или оплаче с опити, с API? Ами добре, аз удължих срока на домашното.
Да е до утре вечерта. И така, в събота ще имаме финал на присъствена лекция, преговор. Да, това е за днес. Чао, лека вечер! Чао, лека вечер!